Защото проблемите вие не можете да ги решавате. Бог е решението на вашите проблеми. Затова всички проблеми ги възнайте на Господа. Всички ваши страхове, които преминавате, предайте ги на Господа. Той знае как да се заеме с вашите проблеми. Той знае как да се заеме с вашите трудности. О, да! Давам ти слава, Татко. Подаваме ти слава, Господи. Святи Духу, даваме ти слава. Нека стоим в Неговото присъствие.
грижата Ти, за прегръдката Ти. Благодарим. Днес те молим, Татко, да ни говориш чрез Твоето Слово. Днес те молим, Господи, Словото да бъде предадено по начинът, по който Ти искаш. И днес Ти благодаря, Господи, че това Слово ще бъде наистина излято от Духа Ти. И днес предизвиквам всеки син и дъщеря на Господа. Знайте, че това Слово е с цел да оформи от вас най-доброто, прославящо Господа. И днес, Боже, Ти благодаря, че синовете Ти и дъщерите Ти ще бъдат като глина в ръцете на гранчаря. Да, Татко, това Слово ще бъде оформящо за животите ни, Слово, което, Господи, ще съгради, ще възстанови, ще наистина, Господи, ще издигне развалините в живота Ти. Днес се доверяваме и се предаваме в ръцете не на пастор Боби, а в ръцете на гранчаря. Гранчаря наш, предизвикваме Те, оформи днес най-доброто като стъд от живота и ни дръж толкова, колкото ни трябва в пещта. Благодаря Ти, че тази пещ, Господи, ще бъде достатъчна, че да бъде здрав съд, добре изпечен, за да можем, Господи, да побираме повече и повече и повече от Теб, от Духа Ти, от присъствието. Амин. Благодарим Ти за Словото. Благославям пастор Боби. Днес в името на Исус те моля, Татко, да го облечеш с Твоя вяра от Духа Ти. Моля Те, Татко, да излееш Духът Си в него без предразсъдъци, без компромисно, Господи. Моля Те, нека той да бъде земя, която да предизвиква движението.